Не искам да нападам абсолютно никой в футболната част и отношение на Благоевград. Но и не искам да се спекулира повече с думичките истински, автентичен, оригинален и така нататък и така нататък. Всеки си има път, върви си по този път, кой колкото там пари си има, дава си, кой каква организация си прави. Хората, каквото си решават. Това си е също техно нещо. Ние имахме една позиция по отношение на македонска слава, много добре си спомнете. Тази позиция и до ден днешен не се е променила ни на йота. Просто сме щастливи, изключително, че това нещо, защото това беше един тумор в българския футбол, беше окончателно и безвъзвратно затрито. Това е, което искаме да кажем и можете да задавате абсолютно всеки въпроси, дори най-неудобните. Да ви видите, господа, това е Пирин. Това е историята на Пирин, която няма нищо общо с вас. Сега искам да ви попитам като въпроси. Първо, вие ли бяхте зад на 19 август 2001 година, когато на тази касета е заснето нахлуването на ваши пленове, не мога да кажа пленове, ваши... Лично, аз бях там, да. С риск. Вие защо не поехте отговорността, вие да влезете? Вие нахлухте с риск да се прекъсне матча. Да. Вие ли бехте в организацията срещу Пирин? Срещу Чомбе. Срещу Пирин. Чомбе. Пирин ли играеше, Чомбе ли играе? Чомбе беше законен, избран управител на Пирин. Така е. Вие ли бехте? Да. Защо не излезохте вие там на терена против тези млади момчета? Аз бях лично. Не беше. И съм осъден. Не беше заснимано е. Осъден... Нямате никъде. Беше. Осъден съм с решение на Благоевградския районен съд. Осъден съм с решение на Благоевградския районен съд. И вие ли поръчахте 26 август на стадион Септември на една люпиора на българския футбол да се оскверни този стадион до неузнаваемост? Вие ли го поръчахте? Това бяха наши приятели от Локомотив София. Не, вие ли го поръчахте? Там пише Пирин СС. Така е. Вие ли го поръчахте? Ние сме поръчвали това бяха наши приятели. Не е тази история, която претендирате. И тук са ваши фенове на матча с Локомотив Пловдив. Така е. Които са в агитката на Локомотив Пловдив. Точно така е. В Симитли. Срещу Симитли. Точно така. Какво казвате на вашите нови финансисти? Защо сте били там? Първо, ние не дължиме... Не дължиме отговори и отговорност на никой, защото не знам защо си мислиш, че някой ни дава пари, но няма значение. Това си е твое решение. Окей, значи след като истина, че трябва някой да ни пита какво сме правили, обаче никой не ни пита какво сме правили. Взехте да научите на история. Ето това е историята, господине, една четвърта. Аз казвам, че тази история... Къде бяхте вие тогава? Аз казвам, че тази история е безвъзвратно за трита 2000-та година. Не може да се затрие. Отговорност за изваждането на Пирин във В група носи едноличния му собственик, Методи Серафимов Каламбов. Какво е правил и какво е струвал, не знам, но факт беше, че отбора беше изваден от професионалния футбол в аматьорския такъв, без право да се върне обратно, съответно. Така че, ако некой, ето казвам ви го, ако некой има отговорност за затриването на тази история, която е показана тук, това е лицето Методи Серафимов Каламбов. Това е нашето мнение по този въпрос. За химна. Ето химна. Господин Делчев, това са думи, подписано от Митко Янев. Така ли, Какво пише тук? Не ми е интересно, какво пише тук? защо се пуска химна, след като има някакви права, няма автентичен клуб, химна звучи на два отбора. Както ви казах, спокойно може да заведем иск по това отношение, но това означава отново конфронтация, отново война. По отношение на това, което писам, аз знам какво пише на този диск, може да си четете каквото искате. Аз имам нотариално заверен договор между мен и Митко Янев, аз като Кирил Ваклянов, като председател тогава на Фен-клуб Пирин СС, според който той дава правата за ползване на химна. Той ви разрешава срещу 300 лева да ползвате химна на Пирин. Срещу 300 лева дадени от Хаджийски. Така, срещу 300 лева. Аз казвам... Не разрешава да го ползвате. Но не вие да твърдите наляво надесно, че вие имате правата върху този химн. Този химн
Единствено правата има Митко Янев. Така, значи разбрахте много добре. Ще имам грижата до една седмица да вкараме иск в Благоевградски окръжен съд. И не, срещу другите ползватели на химна, ще го запишем на следващия стадион тук и ще видим какво ще отсъди Благоевградски окръжен съд тогава. Окей. Не исках да го правя, но няма проблем. Сега ще видим каква е юридическата стойност на този договор. Окей. Не, той правилно го каза. Той се разписал за ползване в срок от 5 години. Пауза, правилно. 10 ли беше? Авторството си е негово. И както и той самия може да го разпространява. Защото това си е, абсурд е, това си е негова песен, разбираш, и закона даже като вършим по това отношение, че той не може да го прехвърли. Защото той все пак е автор на този химн, на тази песен. Ти казваш, що правим тук на всеки? Значи, след тази пресконференция не правим абсолютно нищо. Обичате камерите. Момент само. Ами извинявай, обаче за 7 години история за първ път даваме пресконференция. Ако обичахме камерите, щехме сме като Илко Стоянов да ги даваме през една седмица. Искам да ми кажеш кога си спомнеш преди това. Кога? Кажи ми дата. Помня някъде си в обществения живот на Пирин. Ако искаш да се застрелям тогава, що да направя са? Никой не е спорил за автентичността на тази история. Нали така? Казал някой една дума. Що ги тръпоса тия неща тук тогава? Това не е нашата Ама маса. чакай. Журналистите искат да си заснема кадър. Не, вашата маса е там, нашата маса е тук. Добре, дай си отделна пресконференция. Да бе, да кажеш твоята истина. Кой ти Така, пречи? само ще просто следят юридически моменти. Ние сме казали, че ние сме автентичния Пирин некъде. Казали сме такова нещо. Където и да е. Не. Нали така? Според това решение на окръжен съд, отбора във група също не е автентичния. Така ли е? Юридически говоря. И морално. Най-близо до юридическата форма на право да говори, че оригиналният Пирин е истинския Пирин, това е Методи Калъмбов с неговата регистрация, най-близко. Но както си ми го каза, на 13 юни 2000 година ФК Пирин беше закрито. Така ли го каза? Не е закрит. А какво? Не е закрит. Анулира. Никой не казва, че го е закрит. Еми добре, тогава ето там Това е. е дружество съдължение, което между другото не може да се закрие. Да. Прав си. Еми добре, някой спори ли ги тия неща? Никой не спори по това нещо. По този въпрос никой не спори. Защо ти си нафръш, че аз съм взел пари? Докажи, че съм взел пари от кой да е? 1 лев. Ама ако съм взел 1 лев от кой да е, нека за мен да я за ковчег и свещем, ако не на тебе. Съгласен ли си? Мате вече... А? Ама не, бе, съгласен ли си? Кажи, защото ти обвиняваш. Искаме си кажем нещата. Ти кой си му обвиняваш? Ти кажеш, че съм взел пари. Кажи де, кой си ти обвиняваш мен докато съм взел пари? От кой съм взел пари? Кажи имена. Еми бехте един път, бехте от срещу македонска сала. Ние винаги сме били срещу македонска слава. Ето, той ти го каза. Винаги сме били срещу македонска Не, да слава. припомня ли нещо? Миналата година в операта всички беха ли поканени да участват в новия отбор? Не е автентичния. Беха ли поканени? Така. Кои се отзоваха? Които си смали желание. Еми тогава какво спорим? Сегашните собственици на Пирин Благоевград, не помня Грозан дали беше само. Нали всички беха поканени? Всички беха заедно. И журналистите бяха. И се умова, защото правим от тук натам, как ти го каза. Имаше Нищо ясно на приква. условие. Един тръгна на лево, Всеки един да на си 10. купи акции, колкото може да издържа. Една акция, друг 100. Това е. Некой да му отказано. Ама Го повтарям. как може вие да отваряте акции? Да си записали кои са собствениците? Ма всеки може да си купи акции. Николай Галчев е собственик на 88% от акциите и продава. Който пожелая, на който иска, ела ти. Кой? Ма който иска. На което нещо е собственик? ПФК Пирин Благоевград АД. ПФК Пирин Благоевград АД, нали, е на Методи Калъмбов. ПФК Пирин АД е на Методи Калъмбов. Добре. Момент сега, значи пак задълбаваш неща, които нямат нищо общо с това, което казвам ние. Ние искаме да кажем, че в момента тая война по медиите, която се разразява, нали, безмислена вече поредна година, кой е автентичния, просто не е актуална. Тъй като юридически такъв проблем няма. Това е. И ние не сме ПФК Пирин Благоевград АД отбора, който е в група, няма претенции върху ето това, което си го изтропосал там. Ето това го кажете. Ето това го казахме, его е. До 100 Колко пъти го години. казахме? Его е казано. До 100 години. А това, че ние сме били по-умни да се сетим от някои други, да лицензираме на наше име емблемата и химна, това е наше. Значи го кражба, измама и така. Чакайте малко сега. Добре, да спокойно. Седеме, госпожо. Седи там, спокойно го разгледа. Седи, не желаната си. Ти не даш изключително на 19 години. Това е председател на НСС. Чао. Тръгвай се. Тогава седи.